Здравейте, хора! Точно излязох от банята и днес реших да ви покажа как си стилизирам косата вкъщи. Както знаете, почти всяка седмица ходя на фризьор, просто защото ме мързи да си измия косата вкъщи. Защото фризьорът ми е топ и ми я поддържа, правим терапии, постоянно е подхранена, но в случая него го няма. И затова днес съм си измила сама косата и в тези случаи искам да ви покажа как си я суша, как си я оправям вкъщи. Също така ще ви покажа всички продукти, които използвам. Ще ви покажа и как си съхранявам кадриците по-дълго. Общо взето, днес сме в Hair Care Routine. Care Wash Day. След като съм си измила косата с шампуан, балсам, маски, моята коса по принцип е доста суха и попива всичко. Всичко попива в нея. Ако трябва 1 кило балсам ще сложа и то пак ще попие. Няма оправия. Затова и трябва много хидратация. Отделно тя натурално си е суха, защото съм с къдрава коса. Вече чуплива да е, преди беше по-къдрава. Идеята, мисълта ми беше, че жали да седиш на едно място. Човек да не иска да снима едно видео. Та освен, че косата ми е натурално суха, русото допълнително я изсушава, както може би знаете. И за това трябва да се използва много хидратация. Да изляза от банята, първо си я сресвам. И в банята я сресвам, мокра с балсам. И си използвам четките ми на Dolish Capsule, които са много хубави, щадящи. Сега няма да ви показвам какъв е косъмът, защото има мои косми. Четката не е много приятно. И първият продукт след баня, който използвам, е тази термозащита на Joico, която в същото време подхранва косата. Бисеринио ми я препоръча. Аз по принцип, като става въпрос за коса, не съм толкова много с 2 леви ръце и мога да си я оправям. Сега изпробвах някакъв нов балсам, обаче не знам, не съм сигурна, че съм доволна. Нещо не ме кефи много. Ама да, седи ми такава на клечки, което не е окей. Тази е на Лакме, или както се казва. И след термозащитата, за да може хубаво да е по всеки косъм отишла, да не се изгаря тази коса, пак сресвам. Тя почти ми се изправя косата с честката. И после като включва се шуара и просто гръмва. Обаче ако искам да си стилизирам чупливите коси, тогава трябва да я намачкаме. Честно казано, всеки път си правя косата по различен начин. Изобщо нямам една единствена техника или нещо. Просто ако ме мързи повече, си я правя с шарка, както ще направим днес. Ако не ме мързи толкова, първо я суша, изчаквам да изсъхне. След това си изправям корена, после се кадря с маша и т.т. Обаче това няма да се случи сега. И сега взимаме сешуара и просто се сушим нормално. Вау! Това не го очаквахте. Забравих да ви кажа, че наблягам предимно на корена. Гледам той да е най-сух, защото надолу е все тая, така или иначе после също се шуара, обаче когато корена ми остане мокър и се начупва от натуралната ми коса, изглежда просто пократително, затова него. Наблягаме винаги на корена. Мисля, че достатъчно добре изсушихме отгоре. Влажна, ама все тая. Долу още е мокра. Ама на кого му пука? Какво правим сега? Good question. Намерила съм си някакви нови на Schwarzkopf. Те може би не са нови, но аз сега ги открих. Взела съм си това стилизиращо кремче, което си нанасям преди да започна да си правя кадриците. Имам от същата серия, чакайте направо ще ви покажа. Взех си пияна за коса заедно с кремчето. Него най-често го използвам, когато си оставям косата натурална и я намачквам с тази пияна, обаче това изобщо не се случва често, защото изобщо почти не си нося косата както ми е натурално, защото ме дразни. Момичетата, които имат коса като моята, ще ме разберат. Една от най-добрите ми приятелки е с коса като моята. Просто всеки път се оплакваме една на друга. Как ако нещо не направиш по-така, тя ще гръмне, дори да и направиш на следващия ден пак гръмва. И така. Иначе съм си взела пак и такъв крем, който е за изправяне, обаче или просто не действа на чупливи коси, или просто като цяло не действа, ама не ме кефи. И сега си нанасям от това цялата коса.
Купила съм си ето такива фибички. Искам да ги тествам дали ще ми държат кадриците, така че може сега да ги тестваме заедно. Сега, след това си взимате една шнолка за предпочитане на долиш. Си разделяте косата на колкото секции искате. Аз обикновено я правя на 3 някъде. Тя косата ми още е мокра. Какво ще се получи? Никой не знае. Сега пак си хващаме сешоара и подсушаваме по-хубаво долния сектор, преди да сложим приставката за къдрене. Секция номер 1 е суха на 85%. Не знам как го сметнах. Си взимаме приставката за дясно къдрене, в моя случай. Имаме кичурче по кичурче, много досадна работа. Аз между другото не пускам студен въздух. Не знам, много ме дразни, безмислено ми е. Само на топъл и това е. И държа някакво време, не знам точно колко. Сега мисля, че вече почти всички знаят как се използва такъв сешоар. Затова мисля да не ви правя поредния туториал, защото просто няма смисъл. Не знам дали ще ви е интересно да гледате. Затова просто си се кадрим. Ей така. Така, опа! Преминаваме към другата страна, като си взимаме приставката за ляво къдрене, за да ми е по-лесно, защото иначе трябва така да седя и не е много удобно. Иначе и сменянето на приставки е досадно, ама да. Сега се чудя дали да пробваме тези. Или ще е много досадно. И ще ми писне и ще ги махна. То може би трябваше, докато кичура е топъл, ама много бавно щеше да стане. Ще отнеме адски много време. И ще се ядосам след малко. То предната част пада. Добре. Добре, стана. Просто така си ги навивам. Хайде! Сигурност най-вероятно няма да ми е удобно да спя така, по този начин. После така ще си оскува косата. Просто знам. Просто знам. Сега вижте тук, където така е и как е чуплива моята коса. Нали този магнит беше много силен, DJI, нали? Нали много силен беше? Постоянно пада. Се изнервям вече. Да приключвам с тази коса. Ето сега това ще висне, разбира се. Това е положението. Повтаряме абсолютно същата процедура. Едно към едно. Не, тук отгоре вече да се надяваме, че по-бързо ще се слушат нещата. Какво? Случат нещата. Тук обаче започвам отзад напред, защото иначе всичко фърчи и не мога да ги... Какво се става? Защо не мога да говоря? Не мога да си хвана косата? Да. Пак ще падне. Виждате го, нали? Как? Нали? Мисля, че това е страхотна визия. Топ визия. DJI! DJI! Да се надяваме, че ще се получи нещо, защото ако нищо не се получи и съм изгубила близо 1 час на празно, наистина тогава ще се ядосам много. Аз обаче ви говоря без микрофона, защото той постоянно пада, нали така? Дано да сте ме чули. Но така ще си хода. Имам ето от тия гадните скубещите. После ще се оскуба и така. Няма да ви лъжа, като гледам какво е положението. Най-вероятно после да изправим корена. Ама то това да е. Сега отивам да правя баница, защото тя няма да се направи сама очевидно. И ще ви апдейтна после с резултата. И ще имате бонус, скинкер рутина към това видео. Значи мислех си като цяло това видео да е само коса, обаче реших да ви дам още един бонус. И сега заедно ще правим баница.
Сега вече на тая тънка буска на този микрофон да седи и да не пада, защото вече ще си ядосам много. Какво ни трябва? Купа. Ето тук си имам домашни точени кори. Тия са твърди, не са от меките, дето ги навиваш и такова. Ще правим редена баница на пластове. Са кръгли, затова кръглата вичка. Сирене! Яйца! Отварям. Да видим корите. Ето така изглеждат от тези твърдите са. Не знам дали сте правили баници с такива. На мен ще ми е за първи път, но ще бъде интересно. Сега за плънката си разбивам 4 яйца. Дън. Чакайте да ви сваля да си гледате. Да виждате какво се случва. И сега си взимаме една вилица и почваме. Дън. Виждате ли ми яйцата? Айде. Сега добавяме си кисело мляко. Много обичам кисело мляко. Опа! Чакайте, че щях да обърна яйцата. На око, всичко на око се прави. Много добре. Сега си отваряме. Сирене ли? Не знам колко сирене. Пак на око. Колкото толкова. Ако обичате с повече сирене, слагате повече. Ако по-малко, по-малко. Дано да не стане гадна баницата с тия кори. Много се надявам. Ето ни е плънката. Мисля, че стига толкова сирене. Поне на мен ми изглежда достатъчно. Оп. Сега започваме да редим. Слагаме една кора. Втора. Оле! Слагаме последната коричка. Ето, залята ни е баницата. Видим какво ще се получи накрая. Хубаво си сложете масълце, да може да се запече. Предварително загрята фурна на 180 градуса. Баницата е готова. Малко е почерняла заради маслото отгоре. Ама няма страшно. Съксес. Баницата е много вкусна. Добро утро! В крайна сметка си легнах така и съм спала с тези. И вижте. Реално почти не съм мръднали. Само че сега как си знам, че ще се оскубя? Най-вероятно. Може би направих грешка, че си легнах с тях, но сега ще видим какъв е резултат. И това, ако пак падне. И започваме да махаме. Дано да си е заслужавало спането. Така. Това на къде е тази кадрица, бе, човек? Тя си има собствено мнение. Така ли е? Не. Значи в горната част се е накъдрила навън, а в долната навътре. What? Гледай. Моля. Но то аз така съм го набила. Какво е това? Ужас. Някои са доста questionable. Трябва корена да оправим, хора. Гледай. Май просто трябва да хода така на една страна. Или как го виждам? Отзад сигурно имам такова път. Прав. Какво? Ще направим ето така. Майко. Че я не знам дали ако не си изправя корена няма да стане по-зле, обаче това ще го мислим после. Сега преминаваме към skincare. Като съм ви казала бонус skincare, направо ще се оправим заедно за... Какво? Ще се оправим заедно за работа и така ще приключим този влог. Тонер падове, мисля, че така се казват. Напоени са си такова и само си ги падиш, чистиш си лицето и е много готино. Напоследък съм много доволна от продуктите на Енгес. И си ги ползвам, и си ги поръчвам. Между другото, те пускат изключително добри намаления. Сега от ноември месец, като сме почнали, направо не са спряли, честно. Алелуя.
Тая песен май ми се заби с нощи в главата от Емили в Париж или някое друго място. Не съм сигурна дали я имаше в това. Може ли само да обсъдим Емили в Париж? Какво се случва? Италианците не са италианци. Някакви страшни глупости се развиват. Алфи и Минди. Моля. Не знам, те просто е така, според мен вече си правят сезони. Иначе естетически много добре. Ако искаш да си пуснеш нещо за бекграунд отзад, топ! Обаче новия сезон със сигурност не е нещо, което на 100% се налага да го гледаш. Други очаквания имах. Аз забравих да ви покажа това. Вода с ниацин... Какво? Да, вода с ниацинамид е това. Аз тук снимам с този телефон, даже забравих тотално. Добре, как ти де. Следващото нещо, което използвам е този серум на Kiehl's. Хидратиращ. Защото имам много суха кожа. И трябва да се хидратираме, разбира се. Маля, аз ще закъснея брутално, не искам брутално. Нека не бъде брутално. Сега ще се оправя бързо и тръгвам. Айде. Хидратиращ крем на Kiehl's. Чакайте, че забих и забравих какво е това. Къде ми е ветрилцето, човек? Сега трябва да махам с ръце, защото като пренаредих тази стая, не знам кое къде е. Грам. Пак за Емили в Париж. Поне се надявам да запазят Емили вече с Марчело Моратори, защото ми писна да сменя гаджета. То всеки сезон, човек. Сега добре, че този последния какъв беше. Той, дето бил в София, не знам си какво, както и да е, той нали тръгна и той да я загражда и тя вика no. Но има яки аутфити, така че получава бонус точки за това. А аутфитите на Минди, като казах аутфити, хора. Скандално, скандално. Това ползвам на Maybelline. Смених никс, замених ги. Това е по-добро. Какво ще правим сега? Charlotte Tilbury Flawless Filter. Казах ли ви? Сигурно в някой друг влог видео съм ви казала, че съм си объркала цвета сама. Нищо сега и без това е зима и съм по-светла. Мале, омазах си веждата. Най-лошото. Навън май вали. Размазвам си го с четка. Искам вече да си смена този коректор, дето винаги ви обяснявах, че ми е любим, защото ми писна. Искам друг. Даже нещо, което осъзнах чак след 1 година ползване на този коректор, че май е по-хубаво да го разнесеш веднага, а не да го чакаш. Това явно си от коректора. Защото другите винаги ги чакам. Фак. Нова мини гъбка. Тая коса смята ли да спадне скоро? Makeup by Mario. Ето този блъш ще ползваме днес, че не съм го ползвала от много време на Elf къвмъцата. Dusty Rose. Но то няма нищо в него, бе. Заобщо не гледайте, че днес така се мажа. Има дни, в които така просто си слагам коректор под очите и тръгвам, защото ме мързи. И това са повечето дни. Сега. Charlotte Tilbury пудра. Значи не може винаги всичко да е естетика. Чакайте сега малко една худа. Тая пудра, вижте колко е стара, даже е със стария пакеджинг. Коса, баница и Get Ready With Me. Мисля, че това е най-доброто комбо, което някога сте виждали. Едно бързо червилце. Sandstorm, разбира се. Едно червилче. Кой? Червилце от Кико. И сме готови. Колко е часа? 10 без 10. Фак. Нищо е, сега отивам се облека. Я да видим такъв. Я. Еми така ще си хода. Страхотно.
Няма много да я развалям. Ще си взема една шнолка, ако положението стане трагично. Отивам да се облека, защото прекалих вече. Айде. Значи с дънки и с черна плетена блузка съм. И сега трябва да изберем сако или връхно. Ето това е комбото аромати за днес. Не знам защо си представях да съм с някакво бежавко, сивичко. Чантата ми. Еко, аз така не съм се гласила за офиса отдавна. По-скоро ще ви чая това сако. Пак се лашка този микрофон. По-добре да не ви пея. 10 часа и 2 минути. Топ. На време. Тръгвам. Отзад картината ми е топ. Хубава седмица. Аз отивам на работа. Надявам се видеото да ви е харесало и до следващата седмица да се надяваме. Чао!